Нямате място за такова хубаво легло и трябва да спите върху диван. Неприятно е, но ето ви нашите топ 5 предложения за мека мебел, която не просто е с функция сън, а ще ви бъде по-комфортна дори от истински матрак. Номер 1. Холоъгъл Мелбърн. Нашият шампион по продажби. Номер 2. Сенатор. Един от най-удобните и практични дивани, който ние можем да ви предложим. Защо? Освен, че диванът е страхотен пълнеж и функция сън, всички негови калъфи могат да бъдат свалени и подменени или изпрани. Ето виждате и тук. А основата е с ламелна скара, която е с метална рамка и букови ламели, което го прави изключително надежден и удобен. Номер 3. Холоъгъл Гала. Практичният и комфортен холоъгъл Гала, който е и много компактен като размер. С механизъм Puma и избор на подлакътници, които могат съответно да променят широчината на дивана. Механизъм Puma е един от най-надежните механизми на пазара. Но ако тези модели са ви супер, но гърбът ви идва нисък, тогава ви предлагаме модел като холоъгъл Сидни. Отново с разкошният механизъм Puma. Ама някой ще ми каже, добре, има механизми само на едната страна, но на другата няма. Тогава ви предлагаме модел Magnus. Ето ви невероятно комфортният модел Magnus, който е с подглавници и на двете страни. Модел Magnus с надежният и комфортен механизъм Puma Plus. Но какво е важното за всички тези модели? Надежният механизъм, пълнежът, който е на седалката или на място, където се спи, да бъде страхотен и комфортен, а той е и съответно изборът на модули и дамаска. И така, приятели, заповядайте тук в мебелна къща Никора. Ако търсите диван, на който трябва да спите всеки ден, ежедневно, задължително трябва да минете тук през нас, защото ние предлагаме най-качествените и най-добри модели за ежедневно спане на пазара. Аз съм Живко Димитров от мебелна къща Никора и ви очаквам.